Продължим и с темата за еврозоната. Господин Попов всъщност я постави първо. Дори управителя на БНБ каза май, че не сме готови за влизане в еврозоната от следващата година. Така не покриваме редица критерии. Предвидимост, инфлация, така че ние не сме готови и не бързаме да влезем. Но така или иначе сме в Европейския съюз и смятаме да останем в Европейския съюз. Рано или късно ще влезем в еврозоната. Така, трябва да се работи. Трябва да се работи в Европейския съюз. Евродепутатите не могат да... това не зависи от евродепутати, влизането ни в еврозоната. По никакъв начин. Това е работа на Централната банка, на Българската банка. Но трябва да се търси подкрепа на всяко ниво, да се водят разговори, да се правят разяснителни кампании, за да се подготви нашето общество и когато дойде момента, когато сме готови да влезем, естествено, по естествения път. Господин Марков, пак ви давам дума.